Ние сме тук по един много хубав повод. Община Русе придобива 8 апартамента, като този процес започна октомври 2016 с едно решение на Комисията по общинска собственост за първи път, когато се дава имот, който е собственост на общината, да не се вземат просто пари, а да се вземе обезщетение апартаменти. Това е била и моя идея като съветник много пъти. Много бях щастлив 2016, когато Комисията по общинска собственост тогава се съгласи и в момента имам изключителното щастие да получа ключовете, което е материалния израз на усилията. Реалният резултат е, че община Русе увеличава за първи път от много години бройката на общинските жилища, които главоломно намаляха с събарянето на много къщи последните години. А това е важно за нашите съграждани, защото те трябва да знаят, че всяка година жилищата, които се отдават, са 1599 и кандидатстват близо 500 правоимащи. Това са хора, които имат право да се настанят, а само 200 около тях можем да настаним. Затова всеки имот, всяко жилище е едно семейство, което получава подкрепа от общината. Нови жилища всъщност общината не е имала наистина много отдавна и то не говорим за придобити, а просто за напълно нови. Ами от много години, доколкото знам, не е имало такъв прецедент и аз смятам, че това е правилната практика, още повече когато тогава преценката беше и с оглед на инвеститора, защото бяхме абсолютно уверени, че дружеството ще изпълни строителството, както и се случи. То се е случило, докато не съм бил съветник, но сега имам щастието да се уверя в това и да получа ключа. Ето ги. Да. А какви са жилищата, смисъл като... 8 броя апартаменти, едностайни, 7 са едностайни и едно жилище мисля, че е двустайно. Двустайно. Да. Кога ще бъдат нанесени? Кога ще могат да се нанесат първите хора тук? Сега ще говорим с строителя, има ли необходимост, ще видим от довършителни работи, от още сградата да няма. Значи, в най-скоро време. По принцип, периода на настаняване на гражданите е есента и зимата. Те, че ще имаме възможност тази година да ги оправим и в първия възможен момент, че настаним хора. Постарахме се да се свършим работа в срок. Надяваме се това, което сме направили, да бъде от полза за хората, за които ще бъде предназначено. Толкова. Заповядайте да видим. Благодаря ви. Да ги ползвате дълги години. Да,
28 апартамента са в сградата, от които 8 общински. Другото вие го видяхте. Какво точно ви интересува? Тайни, двустайни, тайни. 7 едностайни и един двустаен. Това е общинското? Да, общинското. Като едностаен всички са с две стаи, както ги видяхте, в завършен за експлоатация вид. Това е. Всичко има, да. Готови са за ползване в изискванията, които са ни поискали от община Русе. Работих много коректно с община Русе. Всички етапи бяха проверявани от тях. Надявам се да са доволни от качеството. И бих участвал и в други подобни проекти, защото това е наистина един вид бартер. Точно така, правилно казахте.